Здравейте хора! Днеска ще анбоксваме, ще опитваме ето тези желенца. Между другото, точно тези не съм ги пробвала аз. Да, и аз. Взехме ги от един тук квартален магазин. Точно тези не съм пробвала. Пробвала съм едни други. Тези не знам дали ще имат различен вкус или абсолютно същия. Да. Нека Жулка да си ги отвори първа. Офа, ще го отворям с зъби. Отвори ли го? Да. Покажи как го изяждаш. Има вкус на чиста вода с отютител. Добре хора, може би ще има втора част, защото за мен няма да стигне времето. Изяж го на един път.